ветерани разнищиха този народ. Но тюрмата цяла се срина, безумие, сила и власт. Светът на Лойола отмина и чу се пак Божият глас. Последният лист е прилистен и кротко и леко без шум. Аз, сетния враг, неочистен, промълвявам си тихо на ум. Каквото съм казал тогава, пророчески, днеска звучи. Съгрян от съдбовност такава, спокоен ще склопи очи. На твоя поцелувка чудната умая. Когато призори настръхнала властта, нахлу с оръжие в таванската ми стая. Орисницата зла на моите земни дни, горчива чаша ми поднесе пак да пия, блинувах орлови крила и висини, а паднах долу в тъмничната килия. И после дълъг мис от арестански дни и нощни тягостни, безсънни, неспокойни и мрачни мисли и жестоки изпитни и тъмни карцери и разпити безбройни. И питам се, заключен тук съм аз, защо? Защо съм хвърлен в тази каменна килия? Защо без мен ти вехнеш там като листо? Защо без тебе аз на тоя камък ния? Защо ме скритом скал замерва мерзостта? Защо върху ми съска змисти клеветата? Зато или че обичам страстно радостта и хората, и песните, и свободата? Защо безумства още жаждата за мъст? Защо примира майка ми от скръп сломена? Защо родината разпъваме на кръст, но каменно мълчи килията студена? Сълза опари оскърбеното лице. Ще се прегърнем ли пак под звездите двама? Не знам. Сранено от неправдата сърце, тъжа за тебе, за България,